Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Наистина днешният доклад е особено интересен, и то в немалко отношения, касаещи именно националната сигурност и актуалното състояние на държавата. До голяма степен и моето изказване беше провокирано от преждеговорившите, защото докладът и е обективен, но в същото време трябва да зададем въпроса дали този доклад трябва да бъде приет днес от това Народно събрание. Защото ние ще го представим, господин Цветанов, пред нашите избиратели, но ще го поставим в посоката, в която държавата се е разпаднала вече. Тя не се разпада, тя се е разпаднала тази държава. Защото този доклад за националната сигурност изключително обективно показва тежки наболели проблеми, една хронична повторяемост година след година в такива доклади, на циклични проблеми в националната сигурност във всички една сфери. И в здравеопазването, и във вътрешната сигурност, и в отбраната, и в каквото не щете. Единствено трудно се възприема той бодряшки подход в края, да казваме, че там се намират всички решения и това е панацеята на национална сигурност в страната. И именно народните представители от БСП имат ролята днеска тук да покажат слабостите на този доклад. И бяха точно и много ясно показани, защото и корупцията е на дневен ред, и престъпността е на дневен ред. Защото в този доклад се съдържат всички основания до сега проведените вотове на недоверие и за този вот на недоверие, който предстои, уважаеми колеги. Това е авторство, което вие сте направили. Ние просто го експонираме и пред публиката, тук в тази зала, и пред българските граждани, да знаят какво е състоянието във всеки един сектор от държавния живот в страната и касаещ националната сигурност. Защото и днеска протестират пенсионерите за това, че вие не се гласихте да актуализирате техните пенсии. Навън продължават да протестират майките на лицата с увреждания. Това е част от националната сигурност. Защото българските граждани не се чувстват сигурни никъде, по никакъв показател в своето ежедневие. Защото и в доклада на прокуратурата само преди няколко седмици беше казано, че престъпността расте. И в този доклад е написано, че престъпността расте. И то е в резултат на грешно провеждана социална политика, на грешно провеждана образователна политика, защото е записано, че престъпността расте, тъй като има социално изключване и маргинализиране на определени слоеве от българското население. А това е в резултат не на само на тази година, а на едно 10-годишно продължаващо управление. Затова казвам, че имаме цикличност в тези доклади. И тази годишния не прави никаква разлика от предходните, за съжаление. Това е горчивата констатация и казвам, дебата наистина ще продължи, това няма да завърши днес. И в петък ще продължи с нашия вот на недоверие. И казвам, мотивите на всички предходащи бяха заложени именно в този доклад. И се радвам, че сега той е внесен в тази зала, за да покаже правотата на нашите твърдения. Благодаря.